Поводът за този брифинг е поредното отлагане на мисията на външни магистрати за независим анализ на българската прокуратура, което Министерство на правосъдието обяви на 30 май 2016 година. Искаме да припомним, че независимият анализ е основната и единствената нова препоръка в последния остро критичен доклад на Европейската комисия под механизма на сътрудничество и проверка. Той е ключов елемент от стратегията за реална съдебна реформа и съобразяване с ясната позиция на Венецианската комисия за нуждата България да се освободи от съветския тип прокуратура. Това е и единствения начин в България реално да започне борба с корупцията по високите етажи на изпълнителната, законодателната и съдебната власт. Искаме да припомним, че лично премиерът Борисов се ангажира с осигуряването на тази препоръчана от Европейската комисия проверка. Дори бих напомнил, че според поредица медийни публикации, лично премиерът Борисов е поискал да има такава проверка, макар че това да не е съвсем точно. Отлагането на проверката е по инициатива на Европейската комисия, според официалното съобщение на Министерство на правосъдието. Като то е обяснено от Министерството, тук ще цитирам, с нужда от доуточняване на голяма част от техническите подробности в методиката на работа на мисията, както и работните срещи на експертите. Тоест не остава съмнение, че анализът е отложен от комисията поради провал или саботаж на организацията на проверката от българска страна. Обръщаме внимание, че методиката на проверката и режимът на работните срещи не са технически детайл, а са фундамент на анализ. Така че тук е на лице някаква промяна, някакво събитие в последния момент, в деня на започване на проверката, което е направило тази проверка невъзможна от гледна точка на експертите, прокурорите, изпратени от европейски държави. От тази методика на провеждане на анализа зависи дали ще става дума за поредната имитация и поредица от формални срещи, или ще става дума за наистина задълбочено изследване на проблемите, които пречат в България да има същинска борба с корупция. За нас се налага изводът, че от българска страна е направен опит за промяна на одобрените правила с цел обезмислене на проверката в последния момент. И този опит е довел до острата реакция от страна на Европейската комисия и отлагането на проверката, за да не се превърне тя в поредната куха формалност. Нашите въпроси, които възникват в този момент, са на първо място: кои детайли, кои подробности от методиката не са били уточнени и са предизвикали отлагането? Това не е секретна информация, тя трябва да бъде обществено достъпна. Има ли промяна на условията на проверката едностранно от българска страна? Ако има такава промяна, то кой я е предложил? Структурите на изпълнителната власт в лицето на Министерство на правосъдието или българската прокуратура? Ако отговорността е на изпълнителната власт, чия е политическата отговорност и как тя ще бъде поета? Изобщо, кой отговаря за това, че проверката беше забавена по този недопустим начин? Искам да обърнем внимание, че отлагането на проверката най-рано за края на юни означава, че нейните резултати няма да са налице към момента, в който се подготвя следващия официален доклад по механизма на сътрудничество и проверка на Еврокомисията. Т.е. нас отново ни очаква негативен доклад, тъй като дори този анализ да започне, той вече е компрометиран в сроковете и няма да бъде завършен.